Сега за някои проблеми, които срещам в моята работа. От 9 месеца продажбата на всички мои дискове в братската книжарница е блокирана. Причина за това е изкуствено провокиран проблем с финансирането на концерта Добрата молитва. В протокола на Общото събрание, последното, е написано, че аз обещавам да върна парите от концерта. На тази база издателството започна да ме изнудва с връщане на сумата за концерта. Зад тази акция без съмнение беше Галина Антова Герасимова, която системно пречи за провеждането на всичките ми големи концерти. Аз не съм казвал, че ще върна сумата. Нека, ако има аудио или видео запис... За жалост няма. Има. Дайте го. Дайте го това. Ама има. Чудесно, дайте го, да. Нека с моя глас да се каже, че аз лично ще върна сумата. Моите думи бяха... Нека да не влизаме в спора. Добре. Поисках братството да финансира концерта и предложих сумата да се възстанови от билети. Това бяха моите думи. Но не съм поемал ангажимент за евентуалната разлика. Обаче още преди концерта ми предложиха да подпиша, че ще получа пари само ако ги върна след една седмица. След цял месец тормоз за това финансиране, аз може ли да те говорите, господин Грива? Ами моля ви се за тишина. Полемики, нека да се чуем отчета. Отказах да подпиша и вън от себе си заявих, че ще финансирам сам концерта. Но такива позорни разписки не подписвам. Това беше моя юбилеен концерт, след като 40 години съм работил безкористно за това общество. Толкова се разстроих, че едва проведох генералната си репетиция. Накараха ме да закъснея за репетиция, която струваше няколко хиляди лева, и на сцената на зала България ме чакаше националния хор и оркестър софийски солисти. А спонсорът, може и да ви го съобщя, ако желаете, беше дал парите безвъзмездно за концерт. Затова в скоба да благодаря на другите спонсори братски, Христо Ташев и брат Атанас от Шумен, които също дадаха една доста голяма сума за този концерт, която предполагам, че е била доброволна и безвъзмездна. Съпругата ми за това, след като отказах да ги получа, се оказа, че е можело и без възвръщане. Съпругата ми подписала именно такава разписка и концертът се проведе с решителната подкрепа на Николай Конарчиев. Но след концерта, за моя изненада, изнудването се поднови. Блокирани бяха дисковете от концерта и издателството настояваше за възвръщане на вложената в концерта сума. Този концерт считам за най-добрия в живота си. Толкова се засегнах, че прибрах от рафтовете всичките си дискове и заявих на Герасимова, че с такова братство нямам нищо общо. Помислете колко хора са на заплати в това общество. И то от години наред. И в самото издателство няколко души са на заплати. Не заслужих ли за 40 години безкористна работа един концерт в зала България, от който публиката има нужда? Аз съм платил с тези пари на оркестър, хор, солисти и найма на залата. За себе си не само, че не съм взел стотинка, но съм дал 1000 лева от джоба си за реклама и съм произвел дискове също с лични средства. Приходът от дисковете е единственият ми скромен помощник в работата ми на братски музикант, тъй като братството
от 2004 година не е гласувало никакви пари за дейността на музикалната комисия. Така аз съм принуден да плащам сам наем на зали, хонорари на външни музиканти, разноски за пътни, звукозаписна дейност и много други. Например, за последния братски концерт по случай 22 март в София дадох 300 лева от джоба си, а през последните няколко години редовно плащам наема на залата за регулярните братски концерти в София, както и хонорари на музиканти, на външни музиканти. 2 големи концерта в зала България с музика на учителя да бъде Виделина и Новото битие съм финансирал лично аз. Не зная не защото съм богат, а защото обичам музиката на учителя и искам тя да стигне до хората в най-добрия вид. Разбира се, след като иззех дисковете си от книжарницата, писах на управителния съвет и очаквах той да въдвори справедливост, но това не се случи. Отговориха ми, че сам съм си взел дисковете и никой не ми е виновен. С една дума, братството нямаше нужда нито от концертите ми, нито от дисковете ми. По същия начин, за една цяла година бяха блокирани всичките ми дискове след концерта Новото битие през 2008 година, който беше наречен от главния музикант на френското братство Робер Суберон концерт на века. Очевидно, някои хора в управителния съвет не обичаха и не разбираха музиката на учителя, въпреки че имаха претенциите да я ръководят. Те не се задоволиха с блокиране на дисковете ми, но противоуставно отнеха и длъжността ми на председател на музикалната комисия, използвайки едно мое пътуване в чужбина. Бях в Армения с оркестъра. С това те не само искаха да ме накажат за концерта Новото битие, но искаха да ми попречат за осъществяване на други такива концерти. Тогава не поисках санкции от общото събрание за това тяхно поведение и се задоволих само с възстановяване на отнетото. Но тяхната агресия към мен ескалира неимоверно много, докато стигна до явен тероризъм, заплаха с мутри. Всички мои концерти се оспорват категорично. Пречи ми се за провеждането по всички начини. Отклоняват се средства, прави се антиреклама, дублират се мои концерти с други мероприятия, внедряват се насилствено чужди за мен концепции и какво ли още не. При това открито се противодейства на опитите ми за обединяване на братските музиканти, както за концертни появи и програми, така и за определени формации. Проект беше декларацията на Светла Нейкова от управителния съвет, че нямам право да сформирам братски оркестър за 22 март, защото управителният съвет имал друга концепция за този концерт. Попитах я от колко години е в братството, не ми отговори, но се оказа, че от 2. Аз ръководя братския оркестър от 30 години по различни поводи, а тя, която няма никаква квалификация в тази област, си позволява да ми нарежда какво имам право да правя. Същата сестра ми заяви, че за участие в концерта по повод на 22 март ми се отпускат само 15 минути. След това се състоя една насилствена среща на управителния съвет, обаче без председателя Николай Конакчиев, с някои музиканти, в която управителният съвет предяви претенции той да съставя програмите и да ръководи братските концерти. Тези хора не стига, че нямаха никаква квалификация, но и повечето от тях бяха съвсем нови в братството. Всички те бяха предварително манипулирани от Галина Антова Герасимова, която им внушаваше, че управителният съвет има неограничена власт във всички дейности на братството, гарантирана му от устава. А каква беше нейната власт по този устав?
И защо всичко това се случваше в отсъствие на председателя на управителния съвет? Според мен, несъвършенствата в устава не могат да бъдат повод за неоснователно упражняване на власт и насилие, тъй като тези методи са чужди на принципите на учението на учителя. Ние не можем да изправим устава срещу учителя, защото това означава да унищожим братството. С застъпничеството на Николай Конакчиев софиянци бяха зарадвани от един прекрасен пролетен концерт, ръководен от мен. В него участваха рекорден брой братски солисти, 5 певици и няколко наши инструменталисти. Беше представена и новата песен на Петър Ганев върху текста на учителя по утринната молитва на ученика. Изпята превъзходно от Пламена Гергинова. Този концерт даде пример за обединяване на братските музиканти и определяше колективистичния дух в предстоящото честване на цикъла Завета на цветните лъчи. Искахме да вземат участие всички изтъкнати братски музиканти от цялата страна. За жалост, отново ни се наложи диктатура, и то по един недопустимо арогантен начин. Отменяне на съвместните решения на музикалната комисия и управителния съвет от заседанието им на 4 февруари 12 година и пълното изземване на този проект от издателството. Ако само издателството имаше право да осъществява този проект, за какво беше свиквано тогава събрание на музикалната комисия заедно с управителния съвет на 4 февруари за обсъждане на цикъла от концерти, свързан с това честване? Смятам, че всички сме събрани тук, за да работим заедно, а не да си пречим. И ако някой съзнателно пречи на дейността на другите, не трябва да заема ръководен пост в обществото. Председател на музикалната комисия Петър Ганев.